член на съвета на директорите, общински съветници, представители на бизнеса, граждани. А сега, уважаеми дами и господа, скъпи съграждани, позволете ми да дам думата на нашия кмет, инженер Хасан Азис, кмет на община Кърджали. Уважаеми господин народен представител, уважаеми господин заместник областен управител, уважаеми господин Кожихаров, господин Рипа, господин председател на Общинския съвет, уважаеми отец Петър, уважаеми районен мифтия, уважаеми представители на медиите, представителите на бизнеса, уважаеми колеги кметове, общински съветници, скъпи съграждани. Днес е един много важен ден за развитието на Кърджали. Колкото днес е слънчев ден, толкова е важен за Кърджали като развитие и като част от следващите години на икономически възход на Кърджали в тези трудни условия, в които се намираме. За мен, като кмет на Кърджали, е особено важно и особено важна днешната инвестиция. Имам достатъчно основания днес да се чувствам доволен и щастлив с инвестицията, която започва в нашия град. Преди около 15-16 години са първите усилия на тогавашното общинско ръководство град Кърджали да бъде газифициран. През последните 6-7-8 години от нашето управление ние положихме достатъчно усилия газификацията на Кърджали да бъде факт. В началото на мандата на нашето управление с голямо удоволствие и удовлетворение заставаме пред вас с поредното наше обещание, което се реализира за газификацията на Кърджали. Тогава, когато нашата страна и Кърджали се намират в криза, тогава, когато говорим за опасност от съкращаване на работни места, тогава, когато над нас е надвиснала опасността от закриване на цели предприятия, тогава, когато работниците не получават работни заплати и са в състояние на стачка, ръководството на общината работи в една друга посока. А това е подобряването на условията за инвестиции в Кърджали. Мисля, че не е необходимо да обясняваме какво е значението на газификацията на един град, както за бизнеса, така и за жителите на Кърджали, така и за общината. Както беше споменато, газификацията ще ни даде възможност да намалим разходите за отопление с до 30-40, а в някои отношения до 50% от разходите, които се правят за отопление. Сигурен съм, че газификацията ще бъде един от много важните фактори за привличането на нови инвеститори в Кърджали с промишлената газификация. Сигурен съм, че качеството на живот, а и качеството на атмосферния въздух, който е толкова актуален за нашия град, ще бъде чувствително подобрен с тази значима инвестиция. Бих казал, че с газификацията на Кърджали ние правим една много голяма крачка за това Кърджали да се превръща все повече и повече в един модерен, съвременен европейски град. Един път да благодаря на всички и на вас, на представителите на бизнеса, на кметствата, на жителите на Кърджали за вашата подкрепа, без която ние няма как да реализираме тези наши общи инвестиции. Благодаря и да си пожелаем успех! Дами и господа, позволете ми да дам думата и на господин Неджми Али, народен представител.
Уважаеми господин кмете, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми представители на инвеститорите на Ситигаз, уважаеми представители на бизнеса, скъпи съмишленици, уважаеми жители на община Кърджали. В днешно време, в условията на финансово-икономическа криза, да присъстваме на такова мероприятие и да правим първа копка на една инвестиция, която е доста сериозна, ми се струва, че трябва да бъде похвалено. Искам предварително силно да ви се извиня, защото обикновено, когато се прокарва газ, настъпват смущения, настъпва затваряне на улици, ще нарушиме вашия комфорт, но мога да ви уверя, че след това ще ви бъде далеч по-хубаво. Пожелавам ви приятни уикенд и дано през следващото време да реализираме заедно този проект. Благодаря ви. Това нашите хора да се задържат в нашия град. А всяко добро начинание, нека Господ да благослови. Амин. Честита първа копка и от мене. Нека да бъде хайрлия за кърджалийци. Благодаря ви. Районният муфтия Бейхан Мехмед. А сега, уважаеми дами и господа, скъпи гости, приятели, нека да пристъпим и към първата копка. Затова моля да организираме малко пространството да бъде празно отпред. Бейхан, малко така да погледнем и тебе. Къде бе става символ? Хубаво режи, хубаво режи. Хубаво режи. Цяло трябва да се мъжа, цяло, да се види. Или да попази. Следващото попадаш, ще го правя аз сега. Това е традиция. Да. Който ще дойде Малко трябва да се отръпнете обаче. Може да гръбне. Защото може и свърхне някое стъкло. Може да гръбне. Може да гръбне, може да скара очи. Няма че. Човека казва точно. Айде на ючи. Чакай сега. За да е успешна инвестиция.